Хей, мистер Бек! Прекрасен човек! Носим ти вест! Но хич не е добра! Андре благодари ти, че му даде кола. Но в нея той направил е ужасна беля. В чашка и спишка се баба му да. В колата я поставил и натиснал гъста. Следва белята. Той към доктора пътувал и забил с бързина. Залял се е талката с течността. 10 плюс 1 прави 33. Не дей да се сърдиш, че колата смърди. Защото си готин.